Добър вечер! Здравейте на всички, които са с нас и които ще ни гледат на записи на живо в Фейсбук. Тази вечер темата ни е Ганс Мукоплекс и ще бъде представена от нашия партньор Десислава Василева. Заповядайте, А, Силко. Благодаря, благодаря. Само и аз да си шерна екранът. Добре. А ви виждате сега само презентацията или отгоре тези неща, които и аз ги виждам? Аха, те се скриха. Добре. И тук да махнем това. Хоп! Супер! Така. Да, здравейте на всички. Днес ще говорим за Move Complex GANS или всъщност за свободата на движението без болка и как по един естествен начин да си подпомогнем ставите и опорно-двигателната система. Аз съм Десислава Василева, партньор съм в Skylab Industries и само като вметка да кажем още от начало, че ганс продуктите те подпомагат общото благосъстояние, но не са лекарствен продукт, нито са хранителна добавка и не заместват нуждата от а, медицинска помощ, ако ви е необходима такава. Какво ще разгледаме днес? Ставните болки и подвижността като цяло, защо те не са просто следствие от възрастта, а от натрупани дисбаланси в тялото. Също така, ганс наночастиците, какво представлява Move комплекс и Extra Health Gans и как действат и каква е синергията между двата ганса, как комбинацията помага на тялото да се възстанови естествено и без медикаменти. Бобки, само мисля, че има включен микрофон. Нещо ми пука тук постоянно. И ще наблюдаваме реални резултати, които ще бъдат споделени от хора, които са използвали вече тази технология. И така, ставите като основа на движението. Движението е израз на живот и е резултат от сложна координация между кости, стави, сухожилия и мускули. Всички знаем. Съвременният живот е толкова и сложен, но това продължително седение, липсата на движение, наднорменото тегло, хроничният стрес, всичко това води до натрупване на напрежение и ограничена подвижност и болка. С времето хрущялите се износват и междуставната течност губи еластичност. Така се появяват възпалителните процеси и се активират, така причиняват и болка в ставите. Ограничават се ежедневните ни дейности, нарушава се съня и се влошава качеството на живот. И това води до един сложен физически проблем – загубата на нашата свобода на движение. Какво причиняват проблемите с ставите? Механичното натоварване, което е вследствие от неправилната стойка и еднотипните движения, водят до микротравми в хрущялната тъкан и триене между костите. Дехидратация и циркулацията, когато е нарушена циркулацията, това води до дисбаланс в тялото и кара ставите буквално да изсъхват, ускорявайки износването и възпалението. Токсините и възпалението. Съвременната диета активира хронични възпалителни процеси, засягащи стави, мускули и нервната система. Да пина една глътка ганс. Когато имаме енергийни дисбаланси, това води до нарушен обмен на енергията между тъканите и забавя регенерацията, както и засилва болката. Всички тези фактори създават един порочен кръг и болката води до по-малко движение, което пък от друга страна задълбочава проблема с болката, която имаме. Традиционните подходи и техните ограничения. Всички знаем, че традиционните подходи на лекарите всъщност имат фокус върху самите симптоми и те се борят с последиците, а не с първопричината на нарушената регенерация на тъканите. Предписват ни медикаменти, които потискат възпалението и натоварват черния дроб и бъбреците, но всъщност те не решават основния проблем.
Могат да ни изпишат и добавки и колаген, но ако имаме нарушен метаболизъм, дори качествените добавки не се освояват пълноценно и всъщност ние, както обичам да казвам, получава се една скъпа урина. Също така може да ни бъде изписана физиотерапия или хирургия и те дават някакъв временен резултат, докато хирургията наистина пък е една много инвазивна крайна мярка, която може и да бъде избегната. Какво е нашето решение? И какво всъщност представлява GANS Move комплекс? Този ганс подпомага възстановяването на ставите, костите, сухожилията и мускулите по напълно естествен начин, не съдържа химически активни вещества и не се приема вътрешно. Въздейства чрез енергийно поле, взаимодействащо с водата, клетките и пространството около тялото. Ганс е материя в нанотвърдо състояние, което излъчва плазмено поле, природна форма на енергия, подобна на тази, чрез която функционират всички живи системи и за разлика от медикаментите, работи чрез резонанс, хармонизирайки процесите за дълготрайни резултати без странични ефекти. Кога можем да използваме МУВ комплекс ГАНС? Тук сме изборили няколко състояния, защото хората обичат да се припознават, както казвам. Например, при болки в кръста, гърба, коленете, мускулни болки, при дископатия, сетствания, щупвания, артрити, плексити, остеопороза, мускулна слабост, тендинит, сколиоза и още много други, но общото, което е за този ганс, пак казвам, е, че подпомага костите, ставите, сухожилията, и облегчава болката. Как работи МУВ комплекс? Първо, на клетъчно ниво. Най-отвътре, в сърцевината на всяка клетка, извършва един енергиен обмен между клетките, стимулира регенерацията на нови клетки. След това на тъканно ниво подобрява кръвообращението в тялото, лимфата и ставните течности. И вече на системно ниво възстановява синхрона между стави, мускули и нерви. И така тялото не се натоварва с химични вещества, както с лекарствата. Вместо това получава информация под формата на плазмено излъчване, която му помага само да се самовъзстановява нарушените функции. Много хора описват ефекта като постепенно завръщане на лекотата в движението и усещане за вътрешен баланс. Сега ще поговорим за синергията между двата ганса Move Complex и Extra Health и как те работят за цялостното възстановяване на организма. От една страна имаме Move Complex GANS и той въздейства локално върху ставите, костите, сухожилията и мускулите, като възстановява енергийния баланс в зоните с болка и напрежение. А пък от друга страна Extra Health GANS работи в по-широк мащаб и подпомага имунната система, черния дроб, бъбреците и кръвообращението. Когато тези системи функционират оптимално, тялото има ресурс да се възстановява само. Какви са ефектите от синергията между тези два ганса? По-бързо намаляване на възпалението. Комбинираното поле действа едновременно локално и системно. По-добро хранене на хрущяла. Подобрената циркулация доставя повече хранителни вещества до ставите. Имаме и по-ефективна регенерация. Съединителните тъкани се възстановяват по-бързо и по-пълноценно. И стабилизиране на баланса, енергийният баланс в целия организъм се нормализира трайно. Когато ставите са свободни, енергията в тялото отново започва да тече напълно естествено. Как се използва ганс водата при ставни проблеми? Имаме няколко начина, по които можем да използваме ганс енергията. Първият начин, това е прием на заредена вода. Поставяме си ганс до чашата или шише, туби, там каквото използваме, стека с вода, ако купуваме вода. И така зареждаме за минимум 30 минути. Колкото по-дълго, толкова по-добре. Пием от заредената вода през целия ден, но гледаме поне по 2 литра на ден да се изпива, тъй като иначе няма да има същият ефект. И това води до намаление на възпалението и подобрява циркулацията.
Също можем да си направим компреси или да използваме облекло, в което има имплементиран ганс. Можем да използваме облекло с вградени наночастици или да си направим един помучен компрес, който е напоен с ганс вода. И така слагаме върху засегнатото място, примерно за 30-40 минути или колкото е необходимо, няколко пъти на ден, ако е някой по-тежък случай, и би трябвало да отмине болката. Можем да правим също инхалации при съпътстващи възпалителни състояния, физиологичен разтвор, зареден с ганс, за изчистване на токсини и за балансиране на имунитета. Също можем да си направим и ганс вана, ако имаме вана, разбира се, или пък ако е нещо с краката, може в леген с вода. Добавяме заредена вода в топлата вана и така енергийното поле обгръща цялото тяло, като отпуска мускулите и подобрява кръвообращението. Къде е ключът на палатката, както казваме? Истината е, че трябва да сме постоянни. Много е важно да знаем, че ганс не действа мигновено. Тялото наистина се нуждае от време да се възстанови и при редовна употреба всеки ден в продължение на няколко седмици това води до осезаемо подобрение. Знаем, че когато имаме някакъв проблем, той не е настъпил от днес за утре, отнело е години на тялото ни да го доведем до състоянието, което е в момента, затова не трябва да очакваме и някакви магически варианти с пиене на един ден вода и всичко да мине и да спрем. И така ганс не поправя ставите, той действа, той създава условия тялото само да се възстанови постепенно, но устойчиво, без натоварване и без странични ефекти, както лекарствата. Процесът е естествен, резултатите се натрупват с времето, малко по малко, по-малко болка, по-добра подвижност и усещане за вътрешен комфорт. Какви са реалните наблюдения и резултати? Потребителите описват облегчение, което настъпва постепенно, но трайно, когато имаме редовна употреба на ганс материалите. Ставите стават по-гъвкави, движението се усеща по-леко и естествено. Намалява оттока и тежестта, благодарение на подобрената циркулация и лимфния дренаж и се увеличава общата енергия и лекота на тялото. Един отзив от потребител: след около месец ежедневна употреба на ганс вода и носене на текстил с вградени наночастици, болката в коляното ми значително намаля. Но най-изненадващото беше, че започнах да спя по-добре и да се чувствам по-спокоен, сякаш не само тялото, но и умът ми се възстанови. Тези наблюдения потвърждават, че ганс не действа като медикамент, а като един хармонизатор на цялата система на физическата, емоционалната и енергийната. Като обобщение можем да кажем, че Move Complex Gans подпомага регенерацията на тъканите без химически вещества и без странични ефекти, подобрява кръвообращението, лимфния дренаж и клетъчната комуникация, активира вътрешният енергиен баланс, който е ключов за подвижността и здравината на ставите. Връща комфорта и лекотата на движението чрез самовъзстановяване на баланса на организма. Тялото знае как да се възстанови. Комбинацията от Move Complex и Extra Health Gans не налага нищо отвън. Тя просто създава условията, при които тялото активира собствените си природни механизми за регенерация. Без медикаменти, без странични ефекти и с дълготрайни резултати. Какъв е моят личен опит с Move Complex Gans? Като активен човек цял живот, за мен наистина беше много трудно да приема ограниченията, които започнаха да ми се налагат от болките в тазобедрената става и коляното. И ежедневни дейности като изкачване, особено слизане по стълби, нямаше да качвам по етажите. И наистина това се превърна в едно голямо предизвикателство. И така в продължение на повече от година имах болка в коляното, която не отминаваше.
И през 23-та година си спомням, по препоръка на приятелка, реших да опитам Gunsmove комплекс. Наистина бях скептична, но дадох шанс на нанотехнологиите и започнах да пия от заредената вода. Тогава дори не се изсетих да си правя компрес на коляното, само пиех водата и наистина не усетих кога болката напълно изчезна. Съпругът ми имаше така наречения тенис лакът, също болка, която беше с години и неусетно и тази болка изчезна и от тогава не са се появявали. Това са вече почти 3 години. И така днес отново се чувствам наистина аз и мога да се движа свободно, да се наслаждавам на природата и да прекарвам време с семейството си без постоянната болка. Ганс наистина не е чудо, но е инструмент, който позволява на тялото ни да си спомни как само да се лекува и затова ние пием превантивно тази вода. Всеки ден си зареждаме водата, както нашата, така и на децата. А, Няма я вече тази болка, подвижността е много подобрена и имаме много повече енергия. Това мое лично преживяване наистина затвърди вярата ми в способностите на тялото да се възстановява, когато обаче му дадем правилните условия. И Gunsmove комплекс ми даде точно това и върна радостта от движението и пълноценният живот. В кои продукти имаме Move комплекс Gans? Единият вариант е плочка с вградени наночастици, който е само Move комплекс Gans. Тези плочки ги поставяме до или с вода. Едновременно може да зарежда до 10 литра, като най-добре е съда да е стъклен, както и да постои ганса поне 30 минути, за да се преструктурира водата, но колкото повече, толкова по-добре. Нашите гансове си стоят вътре във водата постоянно и само доливаме нова. Можем да изберем също и Ория бутилките. Те са стъклени. Има ги в два варианта като милилитри и съдържат, освен Move комплекс, в надписите им има Extra Healthy Emotion Balance Guns и така трите ганса действат заедно и са идеални както за вкъщи, така и за офиса или при пътуване. Move комплекс имаме и в тениските и екипите, които ги има както за мъже, така и за жени. Те са направени от висококачествен памук и отново имат Move комплекс, Extra Health и Emotion Balance, трите вида ганс, които наистина носят много повече енергия. Можем да си ги носим и като пижами, вкъщи ги използваме за пижама предимно, докато си спим ганс да ни зарежда, през деня си пием водата. И наистина енергията е много по-силна. Също имаме и ганс магнити за бойлер. Те отново са с трите вида ганс, Move Complex, Extra Health и Emotion Balance. Поставяме ги или на водопровода, или на бойлера и така зареждат цялата вода в дома. Усеща се огромна разлика, когато се къпем с тази вода. И така, това е QR кода към сайта. Там може да разгледате всички продукти, които са налични в момента. Иначе ще пуснем линк в коментар, както и когато качим видеото в описанието. Ще имате също линк да го последвате. Ако имате въпроси, може да ми пишете или да се свържете с вашият ганс консултант за всякакви съвети. Аз съм Десислава Василева, партньор в Skylab. Това е телефонът ми за връзка, както може и да ме намерите в групата във Facebook Чиста вода и чиста храна, здраве за цялото семейство. Сега ще последват въпроси и отговори и още много лични споделени резултати, но преди това само последно да кажа някои много често задавани въпроси. Това са колко време е необходимо, за да се видят резултатите. Това е първият най-често задаван въпрос. Но наистина казваме, че резултатите са строго индивидуални. Колкото е различен човек от човек, толкова са индивидуални и резултатите. При някои настъпват буквално за ден, но на други им отнема месеци. Зависи от състоянието на организма. От 2 до 4 седмици е
средната норма, така да го кажа, за получаване на видим резултат или такъв, който може да се усети. Важно е обаче да се самонаблюдаваме, защото често изпускаме, ако примерно някаква болка е била оценявана по скалата от 1 до 10, преди да почнем да пием ганс е била 9, а след това е станала 5, ние можем да кажем, о, да, още ме боли, но важното е да осъзнаем, че наистина е намаляла и има резултат, просто продължаваме да пием вода и не забравяме поне по 2 литра на ден. Безопасен ли е МУВ комплекс ГАНС? Да, ГАНС, технологията е напълно безопасна. Тя работи на енергийно ниво, подпомагайки вътрешните механизми на тялото без никакви химични вещества, без странични ефекти и без натоварване на органите. Могат ганс вода да пият и бебета, и бременни, и възрастни хора, всички. За кого е подходящ МУВ комплекс? Подходящ е за хора, страдащи от ставни болки, скованост, възпаления и ограничена подвижност. Идеален е и за активни хора, които просто искат да поддържат здравето си на своите стави и да подпомагат възстановяването си след физически натоварвания или просто като превенция. Имаме и предстоящи събития и фестивали, в които ще участваме и може да дойдете на място да си поговорим, да опитате водата. Това са Здраве и здраве в Тетевен на 6 и 7 май, Здраве и здраве Казанлък на 9 и 10 май, Здраве и здраве Пловдив на 16 и 17 май и Здраве и здраве Ботевград също на 16 и 17 май. Тук сме разделени по екипи. И така, сега предлагам да споделим малко лични резултати. Аз ще изляза от шерването. Хоп, ей така. Някой, ако иска да сподели. Здравейте! Аз Здравей, книжи! ще се включа. Първо с една малка корекция. Малко съм подала, без да искам грешна информация. Здравей, здраве, ТТВ, не 6 и 7 юни. Вместо Аха! съм ти написала 5. Няма проблем, да, ето и сега казваме. Там, Да, да, могат хората да се срещнат с теб на място. да. Тетевен е прекрасен град. Всичките места са все хубави и все хубави хора се събират на тези места, така че очакваме ви. Супер. Сега аз искам да кажа няколко думи относно МУВ комплекс и какви са нашите резултати. В нашето семейство от година и половина ползваме продуктите на компанията и така това, което аз лично мога като мой личен резултат да споделя е, че обикновено така слабо място ми е седалищния нерв. И така, мини, не мини, си го защипвам, той се възпалява и така, който го е изпитвал като болка, знае колко е неприятно. Това, което ми направи впечатление, че пиейки водата, това състояние изключително много ми се подобри и още по-добри резултати се получиха след като миналата година, юни месец, отидох заедно с сестра ми в здравен център SkyMed в Сливен, за да си направи тя пливки за нейните колена, защото има ревматоиден артрит и имаше големи болки. Повлияха и на нея. За съжаление не продължи, но това е личен избор. Аз те или иначе бях с нея, също си направих и това, което изключително силно впечатление ми направи, че въпреки пътуването около 2 часа и половина, отиване и после връщане, аз обикновено като пътувам по-дълго време ми се схващат така, реагира ми нерва, но тогава се чувствах много добре. И общо взето мога да кажа, че до тази година, февруари месец, не ми се беше обаждал. Февруари месец отново ми се обади и така по-активно ползвам тениска. Спим с тениската и отново си направих една серия от 5 вливки и отново ми се възстанови състоянието. Също така тогава
ме беше хванал и някакъв черевен вирус. И мога да кажа, че и върху това повлия и се оправих без абсолютно всякакви лекарства с пиенето на ганс и с вливките, така че горещо препоръчвам да се правят дори чисто профилактично, ако човек има възможност да си ги прави 4 пъти в годината, дори по една, по две, пак ще има резултати, ще бъде по-добре от нищо, защото така подпомагаме енергията и силата на тялото си. Да. Иначе, други така резултати в къщи майка ми страда също така от коленете, защото е диабетичка и оттам се усложняват състоянието на цялото тяло. Има износени коленни стави, поради това, че е диабетичка, ни позволяват операция да си живее с болката, но определено, откакто и тя започна да пие водата, ползваме на коленките, взела съм и тениска, спи с тениските и се чувства много по-добре и дори всяка неделя ходи и по 3 часа танцува. Събират се пенсионерите такъв един клуб в Габрово и 3 часа а, така много сериозно си танцуват народни танци и Браво. м, Супер. 3 часа да, хич не е малко. въобще. И се Супер, чувстват благодаря. много добре, така че препоръчвам на всеки, който не е опитал, да опита, да не ни вярва, да пробва, сам да се убеди, Да, то защото не е нужно по-силно и да се помага. вярва, просто въпросът е да пием вода и да видим Да, резултатите. Няма да, нужда и да вярваш. Благодаря, точно Снежи. така. И аз благодаря. Много прекрасно споделяне. Може ли и аз да се включа? Бени, да, виждам, че си спуснат микрофон. Я кажи Да. твоите резултати. Съжаление, рекламното ми лице не се е прибрало още, Много но поздрави. ако евентуално се прибере, ще може да се включи, но за сега, за съжаление, не е вкъщи. Аз също имам много... Всъщност, ние вкъщи пиеме в вода от година и половина, но както винаги, когато не познаваш никой, който предлага продуктите, за да те запознае добре, започнахме малко отзад напред. В смисъл, решихме, че имаме нужда от мов комплекс и от emotion баланс, защото аз не спях добре, пък мъжа ми не се движеше добре. Да. Започнаме без екстра хелт, след това ми донесаха бутилката. Първата бутилка, която все още се носи. Вкъщи имаме 3 такива бутилки, дъщеря ми, мъжа ми и моята. Имаме стъклена бутилка от новите, които са с 3 ганса, но понеже си я харесвам, аз съм си я облякла с наколенките, за да бъде обогатена и с мов комплекс. Така, 2 в 1. Когато ми трябва ластичната лента, я слагам където ми трябва и когато не ми трябва, си я надявам на шишето, за да знам къде е по всяко време. Изчезна ми една ставна болка в тазобедрената става, която дори не помня как ми изчезна, защото тя ту се възпаляваше, ту изчезваше. И когато започнах да пия водата, не усетих точно в кой момент изчезна болката. Дойде лятна ваканция, реших, че просто е почивка, не съм натоварила за това така, но за щастие тази зима, тази болка въобще не се обади. Обикновено зимно време повече така се възпаляват ставите. Това е едното. Изчезна ми един главобол, който всеки божи месец ме тормозеше по 2-3 дена. Също без така да имам някаква точна представа след колко време ползване на тая вода. Но ние всъщност много скоро, след като купихме първите продукти, закупихме цялата гама. В момента имаме всички видове тениски, стар модел, нов модел, комплекти. Тук се ходи, особено мъжа ми е непрекъснато с такава тениска. Има си домашна такава тениска, има си за излизане такава тениска, за работа такава тениска. Задължително е с наколенките от първия ден, в който сме ги взели. Тези наколенки просто ни накараха да повярваме, че работи. По простата причина, че още след първата седмица, това беше едно от първите неща, които взех за него с мов комплекса за пиене. Взехме наколенките
с нетърпение очакваме да дойдат новите с размери. И просто това беше нещото, което ни накара така да се впуснем, да купим абсолютно всичко, което има, защото подейства много бързо. Мъжът ми е с 2 операции на менискус на единия крак, с един закъсан менискус на другия крак, който вече не ще и да го оперира. Беше подготвен за смяна на ставите. Сега вече сам не иска да се оперира. Браво. Пиеше по една шепа лекарства преди да излезе, дори за един хляб да излязе, той взимаше шепа болкоуспокояващи лекарства. Същото нещо е с гръбнака му, който има износване на хрущяла между дисковете. Трият са костите, адски болки и сега една от наколенките седи перманентно на кръста му, нанизана на едно коланче и с това приключихме с хапчетата за пиене за болкоуспокояващите и противовъзпалителните. Време на време се слага на врата, на лакът, на рамо. Той е потрошен просто. Много сте креативни. Много сме креативни. Има една българска приказка от Зор баба хоро играе. Просто Да. каза веднъж господин Минев от Зор. Просто хората от Зор го купуват. От Зор просто решават да пробват. Малко са хората, които го взимат превентивно и то, когато чуят от някой много близък, че е добре, че и така нататък, и имат консултант. Бих казала на всички, които не ни познават, не се обръщам специално към колегите, обръщам се към тези, които ще гледат на запис, на Фейсбук и така нататък. Консултирайте се преди да купите първите продукти. Как да ги комбинирате, защото не, че няма да има ефект. Ще има, но забавен. Много се забавихме. Ако знаехме как да започнем, много по-рано щяхме да имаме резултати. Но въпреки това, за година и половина имаме много добри резултати. Вкъщи всички пиеме вода, 5 човека живееме тук, внучетата ми също и сме много доволни. Браво, Бени. Вие сте направо пример и за креативност, и за резултати. Браво. Благодаря, че сподели сте. Компресите също много помагат и дори вчера една клиентка ме попита, много ми е интересно, защо, била е болна, много ми е интересно, защо когато си правя компрес с вода, тя има екстра хелти мов комплекс, защо вика, когато си правя компрес с кухненска хартия, ефектът е по-голям, отколкото когато си го правя с тензух. И аз днеска цял ден си мисля, защо? Предполагам, че частиците отдават енергията и приемат токсините и ти изхвърляш тази хартия. Докато в тензух, това си е мое мнение, не знам, търся някаква логика, просто цял ден това ми е в главата, след като с нощи го коментирахме. Ще е интересно, ако може господин Йовчев да се изкаже по въпроса. Забелязала е, правила е опит, 2 пъти изкарала един грип, без да пие никакви лекарства, само с ганс, само с компреси. И въпреки това, всъщност мисля, че каза, че 2-3 парацетамола е пила, защото до доста време, като тръгнеш на работа, няма как да... Температура не става. Той, господин Йовчев, го сподели това точно, може би е нямало на срещата или просто не си го чула. Мисля, че беше предната или по-предната среща. Точно същото нещо каза, че когато си правите компреси, ги правете така, че да изхвърлите. Не разбрах защо. Защо на тензух няма същия ефект? С това, което ти каза. Изхвърляш това, което остава на... Да. Може би на една среща мисля, че закъснях, малко по-късно влязах и той вече говореше, може би точно там е... Но ти правилно си го разбрала, така или иначе. Тоест, ако изхвърлиш тензуха и той би бил толкова успешен, колкото хартията. Да, и по него сме ще го изпереш, примерно, слагаш нов тензух, не е същия да го дома. Да. Както сме свикнали, примерно на мокри, ми го сложим, като се стопли, сложиш пак студена водичка, но токсините си остават там. Супер, Бени. Виж сега, само да ти кажа нещо, че... Добър ден! Добър вечер! Здрасти. Токсини, нали,
много е относително да се твърди подобно нещо. Аз Защото не го твърда, просто така не, имам предвид, нали, като кажеш токсините са останали там, това означава, че са излезли през кожата си едно. А пък те нещата не са те. По принцип това, което наблюдаваме като ефект от използването на този вид материя, този вид частици, ни показва, че по-скоро нещата се разпадат вътре в тялото. Самото тяло прави така, че да се ги трансформира в водни форми, в които да бъдат изведени, нали, да може да се освободи от тях. Тъй, че сега какво излиза през кожата, нали, да се каже, че излизат токсини, трябва да се изследват първо това нещо. Тъй, че всъщност някои хора да не мислят, че такова. Нали, не трябва да мислят, че слагаш хартийката на главата и тя ти изсмуква всичко. Не, просто си мисля, че след като се изпотиш, това също са токсини, Да, удряйки си. абсолютно. Те си излизат по естествен път. Но, нали, аз исках просто да вметна, че за сама, нали, като се сложи компрес, това не означава, че той изтегля токсини. Той създава условията, в които тялото се изкарва, каквото се изкара, ако изкарва нещо. Да. Има разлика. Има, определено. Определено има. Благодаря. Благодаря. От мен имам още много, но си вода в една тетрадка. Ще имаме други срещи, за някой друг път. Супер, благодаря, Бени. Добре, от мен толкова. Благодаря, Бени. Боби, аз сподели и ти. И после да видим, ако някой има въпроси. Да споделя. Първо искам да отбележа това, което ти каза за срещите Здраве и здраве. Искам да поканя всички да дойдат, на който има възможност. Разбира се, на 15 и 16 в Пловдив. Можете да се срещнете с нас, мен и Деси. Ние ще бъдем там. Да споделя опита си. Бени, както и Деси каза, наистина супер креативни сте. Възхищавам ви се на прогреса, който имате и на креативността, която сте приложили. Аз имам един много добър отзив с Move Complex Gans, за който съм записала и клипче и е качен в групата Gans за добро здраве във Facebook, така че него няма да го повтарям. Но наскоро имах една приятелка, която беше закупила на коленката за сина си, който имаше травма, понеже е спортист, не спомням каква. И се случи така, че тя е изключително холистичен човек и тя е, нали, хомеопат, се лекува с хомеопатия и така, като цяло много се грижи за себе си. И доста дълго време, въпреки търсенето на начин да се справя с една болка в рамото, паднала е лятото и месеци след това има болка в рамото, не беше намерила начин да се справи. И аз се посъветвах това, което и Бени каза, то даже не е задължително да имаш тениска или пък всичките продукти. Можеш да започнеш само с едно нещо. Аз се посъветвах да вземе на коленката, която беше закупила за сина си, просто по някакъв начин да я захване на рамото си. На следващия ден тя ми се обади и каза, че има огромно подобрение. Не е изчезнала болката, но има огромно подобрение, при положение, че болката е била от месеци. И след няколко дни болката изчезна. Тя си купи и тениската. Все още нямат Ганс продуктите, но и тях ще се закупи. Изключително доволна. И аз много се радвам, когато някой усети такова бързо подобрение. И да, това ми е последния опит с Move Complex Gans. Като цяло ние пием всичките видове Ганс и имаме всичките продукти вкъщи от доста време. Честно казано, от време на време, ако не съм пила достатъчно вода или се случи нещо друго и просто периода, в който минавам, ми се появяват болки много често в лявото рамо и когато усетя лека болка, просто почвам да си нося тениската по-интензивно и да спя с нея и супер бързо отшумява всичко. И искам само да кажа, че за наистина добра опорно-двигателна система е много важно да се движим.
Знам, че когато има болка е трудно движението, но с подкрепата на Move комплекс и да си наложим малко така движението и можем да се радваме наистина на живот без болка. Това е от мене. Супер, мерси много. Супер готино споделяне. Някой, ако има въпроси, или ако господин Йовчев иска да каже нещо да допълни. Аз имам въпрос към господин Йовчев. Прощавайте, Деско, не чух, че съм далеч от телефона. Няма какво, викам, ако нещо искате да споделите, ако не... Искам да споделя на всички поздрави и ако имат въпроси, да ги отнесат към вас. Добре. Бени? Аз исках да попитам, очакват ли се скоро на коленки? Имам записани над 20 човека, чакащи за на коленки и поне за 5 колана за кръст. Вече хората ме викат, ти само ни лъжеш. Еми, за кой ги лъжиш? Еми, не знам. Еми, кой да знае, душа? Защото и нас ни лъжат. Сигурно. Защото хората са отчаяни. Няма, действаме по въпроса, обаче никога не съм се ангажирал с срок. Казвал съм предполагаемо, също че се не съм предполага ангажиран с срок. евентуално, ако се случат някои неща правилно, нали, си кога и оттам насетне вече не знам кога Аз ще ги също не правя. съм се ангажирала. Просто обещавам, но то си минава близо година и те само викат, ти само ни лъжиш. Викам, добре. Няма нищо, после ще им е по-сладко. Да. Добре, благодаря. Скоро, в момента действаме в тази насока. Трябваше едно по едно да си преправим всичките продукти. Добре, То не добре. става толкова бързо, колкото хората го мислят. Защото хората са консуматори, те искат го и сега. Даже и за вчера, ако може. Разбира А се, как- когато как- човек го а как- боли, Да, ама как това стига до тях, те не го мислят това нещо. Тъй, че добре. ще почакат още малко. Който те пита, ще му се извиниш от мое име, че не съм свършил цялата работа няколко Да. пъти по-бързо, отколкото моите. Когато може, разбира се. Да. Добре. Ами май това е. Няма други въпроси. Благодаря, че бяхте тази вечер тук. Другия четвъртък отново на линия. Да, не си спомням коя е следващата тема, но ще уточним. Да. Добре. Добре. Чао Хубава на вечер. всички. Хубава вечер. Чао, чао. Чао! Лека вечер.